На кои избиратели очаквате да спечелите гласовете? В Пловдив ГЕРБ получи 30% подкрепа на евроизборите. За да иска да управлява самостоятелно или в по-малка коалиция, ще трябва доста да поработи, за да привлече още симпатизанти. Чии гласове очаквате и разчитате на тях? Говоря и като мажоритарен кандидат и като листа, защото вие сте втора и в листата. Така е, значи двете неща не бива да се разграничават и факта, че всички мажоритарни кандидати са изручени и утвърдени от съответната политическа партия, те не са някакви независими мажоритарни кандидати, които си имат някаква собствена платформа, собствени виждания за нещата. Щом една партия те е издигнала, ясно, че ти си възприял нейните принципи, нейните основни правила и е нормално ти да си част от хората от тази партия и ти да си част работеща за програмата на тази партия. В този смисъл мажоритарните кандидати са малко хем мажоритарни, хем и партийни. Към съответната партия и партийни. Така е. И няма защо да го отричаме. Значи наистина на последните евроизбори аз мисля, че ГЕРБ в Пловдив има един страхотен успех. 35 000 гласа и аз не против проценти, защото процентите малко лъжат някой път, са сериозно така мнозинство. И аз се надявам, че другата част от избирателите, които не гласуваха на изборите, ще гласуват сега. И нашата цел ще бъде точно тези оставащи, не гласували избиратели, да получат възможност да упражнят своя вод на демокрация. Значи, ние трябва да им обясним, че това трябва да се случи. Това са хората, на които разчитаме за допълнителни гласове за победа. Съжалявате ли, че десните партии и ГЕРБ не се разбраха за обща подкрепа на мажоритарните кандидати, за да не се разпиляват гласове в центъра и в дясно? Аз не смятам, че се разпиляват гласове. Значи няма нищо лошо в това, когато партиите се явяват самостоятелно на тези избори, получават наистина подкрепата и след като получат тая подкрепа, могат да правят преговори за наистина коалиционно управление или подкрепа след изборна и така нататък. Преди изборите, по принцип, нашата практика показва, че всички предизборни коалиции напред, например, той се разпадна веднага след евровото, което е странно. Това означава, че те са малко безпринципни, правят се много бързо, в последния момент, без наистина фундаментални неща, които да правят тая предизборна коалиция сериозна. Още повече, че ние в Пловдив имаме горчив пример от местните избори. Вие знаете, че ГЕРБ не издигна свой кандидат за кмет, подкрепи кандидата на ВМРО, господин Славчо Атанасов. Да, това беше признато като груба грешка от страна на ГЕРБ в Пловдив. Значи, сигурно не само от Пловдив, а въобще като една грешка на това как предизборните коалиции, предизборните съюзи след изборите могат да се разпаднат. И да съжаляват някой от това. Така, но е въпрос и на математика. Когато в ляво има един, най-много двама мажоритарни кандидати, а в дясно са 5, 6 или 7, гласовете наистина се разпиляват. Да не говорим за това, защото лично аз се занимавала с сметки. Точно колко гласа ми трябват, колко и така нататък. И не смятам, че това е важното в момента. Важното в момента да кажем на хората, че трябва да гласуват. На всяка цена трябва да гласуват. Защото в крайна сметка всеки трябва да понесе своята отговорност. Ако искаме да бъдем гражданско общество, това е деня хикс, в който всеки да покаже, че има отношение, има отговорност. Да се съсредоточим върху това, а не върху сметките, колко гласове ни трябват и какви пропорции ще се получат от това. Да завършим тогава този разговор с вас за програмата Максимум на ГЕРБ в Пловдивград. Програмата Максимум на Пловдивград е най-добре да питате господин Тотев. Знаете ли, по принцип, аз си мисля, че ГЕРБ трябва да има минимум 5 плюс мажоритарния си народен представител. Но понеже не съм правила сметки, както ви обясних преди малко, не знам дали това е силно оптимистично или е абсолютно реалистично. Моето лично мнение е, че е реалистично.
Благодаря ви за този разговор в програмата на Радио Пловдив. ГЕРБ ще се бори за 6 мандата в Пловдив. Чухте Менда Стоянова, която е мажоритарният кандидат на партията на Бойко Борисов в Пловдив и втора в пропорционалната листа.